Започна нашия разговор в студиото с следващите гости. Нека да ви ги представя. При мен вече са Андон Донев, Едмон Мардиросян и Красимир Милчев. Те са обединени в рок-група Pain Out. Имат вече своя първи видеоклип. Предлагам преди да започне нашия разговор да видим и чуем част от клипа и ще си поговорим с гостите. Продължава да звучи вашия клип. Какво всъщност ви събра в тази формация? Вие сте свирили в други формации и изведнъж се събирате в Pain Out. Как се събрахте? Какво ви събра? Не знам, кой от вас реших да говори? Всъщност Еди ни събра в тази група конкретно. Еди ви събра. Да. Иначе сме свирили преди това, тримата сме свирили в една група преди това. Пак. Тримата, да. Но с други... Да, свирихме в акустичната група Revision, преди това тримата. И оттам всъщност се познаваме. Тази идеята на тази група беше да прави малко по-различна музика, да се читае стиловите прогресив, алтернатив, да покажем малко по-особения подземен стил на рок андерграунд. В смисъл малко по-странно звучение. Това, което чуваме, ми се струва, че се е получило първи клип. Да, вие как ви звучи сега, като го чувате така отстрани? Ами, ние сме много доволни всъщност от резултата, който се получи в този видеоклип. Особено като си има предвид, че това е видео, което е направено с изцяло звук, който е записан на живо. Тоест, това, което виждат зрителите, видеото и аудиото са записани абсолютно на едно живо изпълнение и след това само са смесени от една група, Amson Air се казва, която се занимава с звукозапис и видеозапис на много български групи. И всъщност сме много доволни от това как звучи, когато го слушаме отстрани. И като цяло всъщност, и дори когато наши познати ни дават записи, дори само от концерти, дори самите ние се изненадаме колко плътно и сигурно звучим като група. Всъщност, намерили сте себе си ли? Затова ли и така се нарекохте? Не знам, може би до сега ви е било болка, сега оставате болката и вече сте вие. Еди е кръстник на групата, между другото, също. Така че мисля, че редно е на да него трябва да дадем думата. Има някакво изцеление, което намерихме. Избавление, изцеление. И да ви кажа, просто разбрахме се така, че всеки има право да предлага идеи, всеки има право да пише музика, всеки има право да се предложи текстовите. И просто всичко се приема, когато има консенсус. Да. Всъщност всеки един от вас и е текстописец, и е композитор, или? Ми, да, всички по принцип пишем музика и всички пишем текстове. Или поне редактираме. В аранжиментите основно всеки се ангажира.
няма как просто да някой да е отделен от този. Добре, процес. Индивидуалните стъпки преди да се съберете като група, кой от вас как е започнал, как е стигнал до тук? С няколко думи да ви. Ами, аз живея във Варна от 2003 година, когато започнах да уча в Икономическия университет. И всъщност още в първата година се запознах с Румен, човека, който така малко ме въведе в варненската сцена и с когото сме били в няколко групи. Той всъщност е точно вокалистът на Revision, предната група, в която бяхме заедно. И всъщност през цялото Revision по-скоро беше група, която беше насочена към свиренето в към свиренето на кавър версии на известни рок парчета, които обаче не са преексплоатирани. И в този си формат се котираше доста добре в заведенията, в пиано барове и така нататък. Но изведнъж решихте да търсите себе си и да всъщност, бъдете... Да, това, което аз търсих специално, беше повече авторско творчество. Даже това беше една от основните идеи на Painout, с които тръгнахме, че в тази група ще правим основно авторска музика. Добре, какво ви даде сили да го направите, Еди? Ми, сили, всъщност сили, винаги сме, сили и самочувствие винаги сме имали да пишем авторска музика. Тук имахме нужда от малко повече търпение. Знаете ли, когато излезе една абсолютно неизвестна група, никой не е чувал за нея и каже, че свири авторска музика и обяви това на един афиш в един клуб, тогава не идва никой друг, освен техните приятели. Приятелите. Които те са лично поканили. Добре, ма след... И тогава това е процес, който продължава едно известно време. За този процес трябва да има търпение. Аха. Значи най-важното в авторската музика е търпението. Защото много е трудна борбата. Борбата е за всеки един слушател, борбата е за всеки един зрител, който да го убедиш да дойде, да слуша, да пише, после да коментира. Значи, не само хубави коментари, дори имало е моменти, в когато сме чакали лошите коментари, защото все пак са някакви коментари. Да, защото грешките са... Да. Да, по-добре. Абсолютното мълчание, това, което първоначално след първите два концерта, когато просто абсолютно безразличие към групата, това е нещо, което човек трябва да превъзмогне. И да се музиканта, който се мъчи да свири авторска музика, говоря за нашите музики. Да, смисъл, да. Ние не се издържаме с това, не сме професионалисти. Свирим така... По-скоро сме в underground сцената. Да. Трябва да има това търпение. Търпението е най-важно. Музиката за вас е свободна зона ли е? И къде обаче намирате сцена, за да я изявите? Вашата си музика, Краси? Най-малко ти говори. Има ли във Варна достатъчно сцени? По мое мнение, не. Особено за нашата музика е доста оскъдно, що се отнася до сцена. И е доста трудно да се пробие с авторска музика на този етап. Фестивали също няма достатъчно, може би. Точно в която да се представите с авторска музика или греша. Първо, че групата трябва да има като цяло да е утвърдена, да, като име. За да получи покани, може би. Да, именно. Защото ако е просто някаква група, която, нали, си прави собствени авторски неща, тя все още има някаква евентуално локална популярност и е много трудно някой организатор на концерти съответно да се заинтересува от точно такава група и да я покани да участва на такъв, на някой фестивал съответно с по-големи имена, където да може да бъдат чути от повече хора. Вие все пак имате вече зад гърба си клип, имате още проекти. Възможностите ви сега за изява най-близките, къде са? Знаете ли ги? Вече имаме една много добра възможност на 16 ноември. Това е един много хубав фестивал в Русе. Хедлайнерът там ще бъдат K-Raise U. Това е полска група, която е име в пост-прогресив рока и изобщо в този стил музика, в което и ние имаме търсения. Може би при нас все още като подправка в всеобщото звучение на рока, но те са големи майстори в
да свирите на една сцена с тях, ще си е някак си предизвикателство. Ще свирим с тях на една сцена в Русе на 16 ноември, така че... Как върви подготовката? Случаем, подготвяме си. Подготвяме си изцяло с авторски сет. Колко парчета ще включва сета? Все още не е ясно колко точно време ще имаме, но по принцип, ако трябва да говорим за това колко парчета авторски имаме горе-долу като материал, да. В момента се побираме горе-долу в рамките на около 60 минути. Но най-вероятно ние ще свирим там по-малко. Групите идват, тези западните групи идват за един ден, разпореждат се, казват нали, кое как да бъде, какво да бъде, техния менеджмент. И ние се съобразяваме с това. Но да, това, че сме поканени там... Означава нещо. Добре, да поканим вашите приятели, вашите почитатели, които сигурна съм, че от приятелите се мултиплицират и стават все повече и повече. Ми да заповядат на 16 ноември в Макско Просе. Ще бъдем там с Кейра и Зю. Добре, във Варна обаче не споменахме все пак къде могат да ви видят, в нощните клубове или? В рок-клубовете, всички рок-клубове, сега не знам да, дали... Да, няма как да ги споменем, споменем. Да, още това всички рок-клубове, в които се организират такъв тип концерти, метал, рок-концерти, в почти всички сме отбелязали вече участие, евентуално ще участваме скоро пак. Поканени сме отново. В смисъл... Не спират покани. Да, от страна на организатора. Някак си набирате скорост, Така поне усещам. Работим върху това. И този клип е част от популяризирането на тази група, защото ние така иначе сме от доста дълго време на сцената, като рок-музиканти в различни групи, но тази група е нова, млада, непопулярна. И работим върху това да я популяризираме. Добре, аз ви желая успех от сърце, да загърбите болката, но защото, но пък понякога болката така ражда хубави неща. Да. Така не, че... Да, точно така. Пожелавам ви наистина успех. Стискаме палци.